бе. Махни се назад. Май, аз ще едно даже, виж. Така. 250. Стой назад. После ще ти дам хилядарка. Още е сега. Хилядарка е малко, дават ми 200 да не го пусна. Аз ще дам 1000 да го пуснеш. 350 хиляди. Те ми дават 200 хиляди да не го Маси пусна. за без пари мога да ме бутна и От двамата. страната на магистралата, бе. 350 ти дадат вече. Вие нали знаете, Айде. че от тук нататък няма как Някой да да се слезе качим долу горе да го вече. държи, ако го пусне. Така. Така, слушате ли ме? Аз скочим Дръпнете се всички. всички назад. Всички назад. Айде кажи по-бързо какво Ако не се какво дръпнем, искаш ще ти? го путнеш ли? Кажи Не, ти какво ако искаш дойдеш, по-бързо. ти ако дойдеш ще им го дам. Така че бегай назад. Чакай. Ти почва да работиш наобратно. Ами да, за те... Ей, хубава работа. Махни се. Махни се. Махни се. Ти ебаш ли?